Меца от нощен бар Горски рекет. Оставете своите бухалки при мама и тато, дръпните по едно 15 годишно мляко дъмпъл и слушайте приказката, която ще ви разкаже Педя човек, голям борец. За кумчо Вълчо, за кума Лиса, за Зайо Байо и баба Меца, шефа на бореца. Вървял Балкана не иде кумчо Вълчо, с бухалка в ръката му бифон. Той търсел хубавата кума Лиса, шефката на публичния дом. Че месец вече неке да не плаща, кокошката с пломбираният зъб. А баба Меца, шефа на бореца, останала е тя без мец. И както си вървял насреща гледа, с Макаров пистолет и автомат, застанал важно Зайо Байо, щатния горски пазач. Че месец вече Вълчо му не плаща, голяма селка морков пиромат. А зайчетата малки сивобели умират къщите от глад. Картофи! Вървял Балкана не иде кумчо Вълчо, с бухалка в ръката му бифон. Той търсел хубавата кума Лиса, шефката на публичния дом. Че месец вече неке да не плаща, кокошката с пломбираният зъб. А баба Меца, шефа на